Кръвта на Христос не само премахва нашия грях, изцелява и нашата душа. Превръща този срам в достоинство, страха в сила, издразновение, отчаянието в надежда. Тази вечер искам да говоря за силата на Христовата кръв. И тази кръв не е просто символ, не е нещо, което, както хората си носят кръстче, символ на вярата, или пък казваме в кръвта на Исус, в името на Исус. Това не е просто някакъв израз и някакъв символ. Кръвта на Христос е основата, върху която стъпва нашето спасение. Поради тази кръв ние сме християни, поради тази кръв днес ние сме тук, поради тази кръв днес ние сме изкупени. Тя е ключът към нашата победа и тази кръв е средство за пълно освобождаване в нашия живот. Нека да започнем с Левит, 17 глава, 11 стих. Там Господ казва: защото животът на тялото е в кръвта, която аз ви дадох, да правите умилостивление на олтара за душите си. Защото кръвта е, която по силата на живота, който е в нея, прави умилостивление. Вижте, в кръвта има сила и на естествено ниво, и на духовно ниво. Кръвта е тази, която е в нашите тела и благодарение на тази циркулация ние сме живи. Ако я няма, ние умираме. Също така, кръвта е тази, която в духовните места ни изчиства и ни прави да бъдем святи пред Бог. В Стария завет кръвта на животни се проливаше постоянно. Вижте, храма и там, където се правиха жертви, не беше приятно място за гледане. Там постоянно имаше жертви, постоянно имаше кръв. Година след година, ден след ден се правиха жертви. Обаче тази кръв в Стария завет не премахваше напълно греха от хората. Тя беше нужна, за да покрие този грях, но не можеше да го изчисти напълно. Първосвещеникът влизаше в храма веднъж в годината и правеше жертвоприношение за целия еврейски народ. Но тази жертва беше временна и беше непълна. Затова и трябваше да бъде всяка година тази жертва за целия народ. Обаче идва Христос и в последната негова вечеря с учениците той каза нещо. Той каза: това е моята кръв на Новия завет, която се пролива за прощаване на греховете. Настъпваше ерата на нов завет, на нещо, което е съвършено, на нещо, което е вечно и нещо, което е достатъчно. И днес ще разгледаме 5 истини за Христовата кръв. В Галатяни 3 глава 13 стих апостола казва: Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Кръвта на Христос на първо място ни носи изкупление. Какво представлява изкуплението? От какво сме изкупени? В древни времена, когато някой човек попадне в робство, било то поради дълг, поради война или бедност, той ставаше роб.
Единственият начин да бъде освободен беше някой да плати изкупна цена за този човек. Самият роб нямаше възможността, нямаше силата, нямаше средствата, чрез които да изкупи сам себе си. Нужен беше заместител. Какво се случи с човечеството? Ние чрез Адам и Ева попаднахме в робство. И ние сами няма как да излезем от това робство. Нямаме тази сила, нямаме тази способност, нямаме какво да платим насреща, за да можем ние да излезем от това робство. Трябваше някой друг да плати цената. Законът в Стария Завет беше даден закона. И той беше даден на евреите, но вижте, той не беше достатъчен, за да освободи хората от това робство на греха. Законът беше свят, законът беше справедлив. Той показваше греха, показваше мръсотията, показваше неспособността на човек да живее праведно, но нямаше силата този закон да ни изкупи от този грях. Точно заради това всъщност жертвите в Стария Завет не спираха. Те бяха постоянни. Ден след ден, ден след ден, ден след ден. Защото този закон беше само сянка на това, което Бог беше приготвил за нас. А какво Той приготви? Той приготви жертвата на своя син Христос. И Той стана окончателна жертва и Той плати последната цена. От тук нататък нямаше нужда да се принасят жертви в храм за очистване на нашите грехове. В 1 Петрово, 1 глава, 18 и 19 стих, апостола казва: не с тленни неща, като сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите ви, но с скъпоценната кръв на Христос, като на агнец, без недостатък и пречист. Сребро и злато. Да, тук на земята те имат стойност. Те са скъпоценни метали. Но в духовни места те нямат силата, нямат тази стойност, за да бъдем изкупени. Единствено само безгрешната кръв на Христос можеше да плати тази цена. И когато Той отиде на кръста да даде себе си за жертва за нас, пробождайки го, неговата кръв изтичаше. Той доброволно реши да даде това, което беше най-скъпо за него. Тази кръв да я пролее пред олтара на Бог, за да бъдем ние изкупени. И последните му думи бяха: свърши се. И вижте, това не беше вик на поражение. Това не беше вик, в който казва: причупихте ме, убихте ме, това е край. Не, това беше вик на победа. И знаете ли, в гръцки оригинал, която е използвана в Евангелието, е думата тетелесте, която е използвана от търговците на роби и означава: дългът е напълно платен. Когато Исус умря, Той каза: дългът на цялото човечество е напълно платен. Няма нужда от повече жертви. Няма нужда от повече кръв. Дългът е изцяло платен. Аз изкупувам човечеството от робството на греха. Аз изкупувам човечеството от робството на Сатана. И когато Исус умря, завесата на храма се раздра отгоре до долу. Бог отвори пътя към себе си, благодарение на тази жертва и на тази кръв. Ние като хора
получихме тази привилегия и тази възможност да бъдем близо до Бог с опростени и изкупени духове. Христовата жертва и кръв ни донесе свобода от вина. Прощавайки греховете, той казва: ти си ново създание. Това, което е в твоето минало, аз го изтривам. И вината, много често хората живеят с вина от миналото си, от това, което са вършили, това, което са имали вътре в себе си, провалените взаимоотношения, какво ли не. Живеем с тази вина. Кръвта на Христос идва и отмахва тази вина. Дявола идва и ти напомня: спомняш ли си в миналото ти какъв беше? Спомняш ли си в миналото какво прави? Само че кръвта на Христос казва: това е покрито, това е изтрито. Чрез кръвта, която носи изкупление, също така ние имаме свобода от проклятие. Исус ни изкупи от проклятието на закона, проклятието на греха. Тези проклятия, които са духовни в нашите души и дори в нашите тела, отивайки в поколенията, те нямат повече сила. Проклятията нямат повече сила заради кръвта на Христос. И ние имаме достъп до Неговото присъствие. Кръвта на Христос също така ни носи и освобождение. Освобождението е естествен резултат на изкуплението. Ако изкуплението е Божий акт за плащане на цената на нашето спасение, то освобождението е практическото проявление на тази цена. Живот, който вече не е под властта на греха. Чрез тази кръв ние не сме просто изкупени, но ние сме освободени да живеем в един живот, който е живот на победа. В Галатяни 5 глава, 1 стих, апостол Павел казва: стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Кръвта на Христос ни освобождава от силата на греха. Грехът, дори и след като сме изкупени, той идва при нас и чука. Чука на нашите сърца, чука на нашите умове. Представя се като нещо приятно, нещо изкушаващо, нещо хубаво. Той идва като една примамка. Обещава удоволствие, но след това винаги носи окови и вина. Вижте, грехът започва като една приятна алтернатива в живота ни, но винаги завършва като жесток господар, който ни държи във вериги. Но Христовата кръв е способна да разруши тези вериги. Когато Исус извика: свърши се, Той обяви, че цената на нашата свобода е напълно платена и грехът вече няма власт над нас. Ние вече не сме роби и имаме способността да излезем от този кръговрат на грях, вина, живот далече от Христос. Тази свобода, която Христос ни дава чрез кръвта си, има път, който трябва да извървим. Христос, изкупвайки ни от греха, Той ни прави
част от своето семейство. Той не ни изоставя. И ние след това да продължим да живеем живота си, както си искаме. В Римляни 6 глава, 22 стих, пише следното. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имайте за плод това, че отивате към святост, на която истината е вечен живот. Когато ние бъдем свободни от греха, ние ставаме слуги на правдата. Ние ставаме слуги на Христос. Ние ставаме хора, които са под Неговата власт. Защото това е новорождението. Когато признаем, че Христос е Господ на нашия живот, че Той е Господар и положим живота си под Неговата власт. Кръвта ни освобождава от властта на Сатана. В Йоан 8 глава 36 стих се казва: ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Вижте, хора, кръвта на Христос дава свобода. Кръвта на Христос е тази, която ни изтръгва от това робство. И това е нещо, което се случва постоянно в нашия живот. Това е нещо, което ние избираме да живеем в тази свобода. Дяволът се опитва да държи хората в робство чрез изкушения, чрез лъжи, обвинения. Все пак той е описан като баща на лъжата. Обаче, Синът ни освобождава. В Откровение 12 глава 11 стих четем: а те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелство. Кръвта на агнето има сила. Кръвта на Христос има сила. И също така, словото на нашето свидетелство. Кое е моето свидетелство? Кое е моето свидетелство? Моето свидетелство е: аз декларирам, че съм свободен. Аз декларирам, че тази кръв е върху моя живот. Аз декларирам, че вече не съм част от царството на Сатана, а аз съм част от Божието царство. Също така, Христовата кръв ни освобождава от вина и от страх. Едни от най-коварните окови, с които човек може да живее, това е вината и това е страха. Те дори могат да не се виждат отвън. Може един човек да представя себе си по такъв начин, че всичко му наред, да се усмихва, да бъде любезен, да общува с хората, но вътре в себе си да бъде вързан от тези окови на вина и на страх. В Римляни 8 глава 1 стих апостол Павел казва: няма никакво осъждение за тези, които са в Христос. Няма вина. Няма кой да те осъди. Няма кой да ти говори, че ти си виновен за това, което си правил. Защото кръвта на Христос изтрива тази вина. Страхът, с който са вързани много хора. Страх от бъдеще, страх в взаимоотношенията, които изграждат, страх от болести, страх от това, което се случва в света. Този страх парализира много хора. Но в 1 Йоан 4 глава 18 стих се казва: съвършенната любов изпъжда страха. Кръвта на Христос
е доказателството за Божията любов. Защото Бог даде Сина си, защото ни обикна, защото ни възлюби и Той доброволно даде своята кръв. Кръвта на Христос също така ни носи и промяна. Ние ставаме ново създание. И във 2 Коринтияни 5 глава 17 стих се казва: затова, ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Тук не става въпрос, не говори апостола за една козметична промяна. Той говори за тотална трансформация на личността. Всичко стана ново. Старото вече не съществува. Когато Христос идва пред нас, Той не просто поправя старите неща в нас. Той не просто закърпва нашия живот по някакъв начин, а Той ни дава тотално нова перспектива за живот. Той ни прави нови личности. И всички знаем разговора на Христос с Никодим. И тогава Исус му каза: виж какво, ако не се роди някой отново, не може да види Божието царство. Исус постави едно условие. Да, ние всички искаме да живеем в Божието царство, ние всички искаме да бъдем част от Неговото семейство, но Христос сложи условие. И най-интересното е обаче, че това условие е много по-различно от условията, които всички други религии, учения, течения или каквото и да е слагат. Защото това условие е безплатно. Това е просто нашият избор да приемем нещо, което Той вече е дал. Той е дал съвършен нов живот, вечен живот. Той е дал прощение на греховете ни. Единственото, което ние трябва да направим, е да бъдем под тази кръв. Да изберем да се покорим под тази кръв. Добре, всичко това е чудесно, обаче можем да си кажем: добре, тази кръв, тя ми носи промяна. Вярвам, че ми носи изкупление, вярвам, че ми носи освобождение, обаче с промяната малко старият човек продължава да се обажда. Старите неща от моя стар човек продължават. Трудно ми е да се освободя от тях. Как се случва тази промяна? Павел в Галатяни 2 глава 20 стих казва: съразпнах се с Христос и вече не аз живея, а Христос живее в мене. Когато изберем да приемем Христовата жертва, когато изберем да приемем това, което Той направи, отивайки на кръста, ние трябва да изберем също така нашата стара природа да бъде закована на кръста. Тя също трябва да умре. Умирайки тази природа, Христос ни дава нов живот. И тук идва трудната част, защото много често ние сякаш
сваляме тази стара природа от кръста, когато ни стане прекалено трудно. Когато започваме да се уморяваме, когато започва върху нас допуснем вина и страх да ни превземат, ние сякаш даваме стъпка назад и сякаш възкресяваме отново този стар човек. Наш е избора да поставяме стария човек на кръста ежедневно, защото имаме нова природа, имаме нов Господар, който е по-силен. Нов Господар, чрез Неговата кръв ние имаме освобождение и ние имаме промяна в нас. Кръвта на Христос е тази цена, която приключи тотално нашия стар живот и започва нов. Светът се опитва да променя хората и обществото отвътре навън. Чрез закони, чрез морални правила, чрез норми, чрез закон. Но Христос прави точно обратното. Той започва отвътре тази промяна. Как? Давайки ни ново сърце. Ние сами не можем да го направим това нещо. Ние нямаме тази способност. В Езекил 36 глава, 26 и 27 стих се казва: ще ви дам ново сърце и нов дух ще вложа вътре във вас. И като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре във вас и ще ви направя да ходите в постановленията ми, да пазите съдбите ми и да ги извършвате. Бог слага вътре в нас това ново сърце. Той ни дава меко сърце. Чувствал ли си се, сякаш има моменти, в които тук има камък? Сякаш толкова си се отдалечил от Бог, че нищо не може да те докосне. Всичко минава покрай тебе, идваш на църква, слушаш слово, слушаш хваление, искаш да се приближиш до Бога, но тук твърдо, камък. Ние сами не можем да се спасим от това нещо. Ние сами не можем да махнем каменното сърце от себе си и да сложим меко сърце. Единствено Бог с Неговия дух може да направи това. Той влага духа си в нас. Той ни прави да ходим в Неговите повеления. Той маха каменното сърце от плътта ни и ни дава меко сърце. И това се случва чрез кръвта на Христос. Ежедневното ни ходене в Христос, ежедневното слагане на живота ни под тази кръв ни прави ние да приемаме това меко сърце. Прави ни тази канара, която е вътре в нас, тази скала, този камък да бъде отмахван, да бъде разбиван, за да може Бог да има в наше лице меки сърца. Какво можем да кажем за нашето минало?
Мога да ви кажа, не определяйте себе си от това, което сте били в вашето минало. Ако всички ние сме в Христос, старото отмина. Не позволявай на врага да те връща назад. Живей с нова идентичност. Ти вече не си роб, не си грешник по своята природа. Не си отхвърлен, но ти си осиновен от Бог, чрез кръвта на Христос. И кръвта на Христос идва и променя нас. Променя нашия характер. Кръвта на Христос също така ни носи изцеление. Нека да прочетем Исаия 53 глава 5 стих. Там се казва: но той биде наранен поради нашите престъпления. Бит биде поради нашите беззакония. Наказанието, докарващо нашият мир, беше върху него и с неговите рани ние се изцелихме. Това е едно от най-силните пророчества в Стария Завет относно идването на Христос. И това пророчество е около 7 века преди кръста. И пророка видя как Христос ще понесе не само нашите грехове, но и нашите болести. Кръвта на Христос не е само за нашето духовно спасение, но е за нашето физическо и душевно изцеление. В служението на Христос на тази земя той носеше благовестие, но то беше придружено ръка за ръка с чудеса и с знамения и изцеление. В Евангелията постоянно той казваше: прощават ти се греховете, стани и ходи. Прощават ти се греховете и започваха да виждат хората. Прощават ти се греховете и те бяха изцелени. Исус, чрез Неговата жертва, ни дава пълно спасение на нашия дух, на нашата душа и на нашето тяло. В духа ни, когато Христос проля кръвта си за нас, досега говорихме, че ние получаваме освобождение, промяна. Този дух се оживява. Ние вече не сме отчуждени от Бога, а сме Негови деца. И всъщност изцелението на нашия дух е оправдание. Но Исус ни дава изцеление и на нашата душа. Той ни носи мир, свобода, възстановяване на нашите емоции. Нашата душа включва нашия ум, мисли, емоции, воля. И тук също така Христовата кръв действа много мощно. В нашата душа, чрез кръвта, ние получаваме очистване на съвестта ни. В Евреи 9 глава 14 стих се казва: колко повече кръвта на Христос, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела, за да служите на живия Бог. Това не е ли вътрешно изцеление, от което ние се нуждаем? Всъщност това е лекарството, което нито един психолог и нито един психиатър не може да даде на своите пациенти. Кръвта на Христос е тази, която очиства нашата съвест в нашата душа. Чрез кръвта Той ни дава мир и този мир не е просто
това, че Исус нарежда обстоятелствата около нас и всичко ни е наред. Не, точно в тези обстоятелства, в които ние сме в трудност, които намираме за невъзможни, Той ни носи мир в нашата душа. Също така, чрез своята кръв Той изцелява нашите емоционални рани. Страх, отхвърляне, травми. В Псалм 34, 18 стих се казва: Господ е близо при ония, които са със съкрушено сърце. Спасява онези, които са с разкаян дух. Имаш ли нужда днес от Неговото изцеление в твоята душа? Сърцето ти съкрушено ли е? Много често вътре в нас ние сме все едно разбити и сърцето ни е на 1000 парчета и няма кой да го събере. Господ е близо при тези, които са със съкрушено сърце. Неговата утеха, Неговото изцеление идва вътре в нашата душа. Много често ние можем да живеем свободни от греха, но роби на обида, роби на нараняване, да бъдем в плен на нашето минало. Кръвта на Христос не само примахва нашия грях, Той изцелява и нашата душа. И Той превръща този срам в достоинство, страха в сила, издразновение, отчаянието в надежда. Божият план също така включва изцеление за нашето физическо тяло. Бог не пренебрегва нашите болести и не пренебрегва нашите болки. Тази вечер аз предполагам, че тук има хора, които биха си вдигнали ръката и да кажат: аз имам нужда от изцеление. Тази вечер Христовата кръв носи изцеление към всеки един. Ние четохме в Исаия, там се казва: с Неговите рани ние се изцелихме. И вижте, това не е някаква метафора и просто Исаия да го е написал, за да бъде по-така изтънчено. Не, това е реалност за нашето тяло. В Неговите рани ние се изцелихме. Исус постоянно изцеляваше хората. Казваше се: Исус се смили над тълпата. Исус изцели всички. Исус изцеляваше. Той беше изпълнен със състрадание към хората и им служеше в дух, в душа и в тяло. Имаме толкова много примери в Евангелията. Жената с кръвотечението, тя просто дойде, докосна се с вяра и получи изцеление. Имаше сила, която излезе от Христос. И днес тази сила е същата. Тя не е по-малка. Днес силата, която изцели тази жена, е същата. Силата, която изцеляваше всеки един болен, силата, която възкресяваше всеки един мъртъв преди 2000 години, е същата и днес. Чрез кръвта на Христос днес ние имаме достъп до това изцеление. Има обаче едно условие, за да получим това нещо. В Яков 5 глава, 14 и 15 стих, той ни учи, че изцелението идва чрез вяра. И той казва: болен ли е някой от вас, нека повика църковните презвитери и нека се помолят над него и го помажат с масло в Господното име. И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца.
Господ ще го привдигне и ако е извършил грехове, ще му се простят. Бог се грижи за нашия дух, за нашата душа и за нашето тяло. Но ние трябва да повярваме в тази жертва. Ние трябва да повярваме в тази кръв. Ние трябва да повярваме, че всяко едно обещание, което е дадено, ние можем да го получим чрез Христовата кръв. Кръвта на Христос ни дава сила и победа. В Ефесяни 1 глава, 19 и 20 стих, апостола казва: колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Сила според действието на могъщата му мощ, с която подейства в Христос, когато го възкреси от мъртвите и го постави от дясната си страна на небесата. Кръвта на Христос ни дава сила да живеем победоносно в нашия път, тук на тази земя. Във всеки един аспект на нашия живот. Бог не ни изкупва от греха, за да продължим да живеем живот, който е несъвършен. Живот в болести, живот в вина, живот, в който нашата душа страда. Не, всеки един аспект на нашия живот. Тази кръв доставя живот в нас. Кръвта на Христос ни позволява да устояваме в борбата с греха. Дава ни сила. Когато изкушението чука на вратата, ние да кажем не. Да можем да имаме силата да кажем не. И давайки ни сила и давайки ни победа, това за нас е едно ежедневно ходене в тази победа. Не просто статична свобода, не просто аз съм освободен веднъж и после той да не се интересува какво се случва с мене. Ежедневно ходене в победа. Ежедневно аз имам сила чрез Неговата кръв да ходя в победа. И вижте, ако стар навик или грях се опитва да се върне в живота ти, помни едно. Кръвта вече е платила и ти не си роб на този грях. Ти не си роб на Сатана. И това ти дава власт над него. В Ефесяни 6 глава, 10 и 11 стих се казва: най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Кръвта на Христос е най-силното оръжие, което ние можем да имаме. И тази кръв не ни дава просто една защита, а ни дава активна победа над дявола и над неговите атаки в нашия живот. Дава ни сила също така да преодоляваме трудности, да бъдем устойчиви във времена, когато има болка, във времена, когато има загуба, когато има изпитание, когато сме притиснати от обстоятелства, когато сме объркани, когато надеждата я няма, ние не сме оставени. Тази кръв е гаранция за това, че ние не сме оставени. Христовата кръв, която беше пролята, и жертвата на Христос е гаранция, че ние не сме оставени сами в тази борба. Ние имаме сила да преодоляваме всяка една трудност. Защото
във всичко ние ставаме повече от победители. Чрез този, който ни е възлюбил. Кръвта на Христос не е просто символ. Кръвта на Христос не е просто тема, върху която да развискваме. А тази кръв е активна и тази кръв има превъзходна сила, която работи вътре в нас. И тази вечер, може би, има някои от нас, които се нуждаят от победа над греха. И трябва да бъдат изкупени. Искат да бъдат изкупени. Досега не са предавали живота си в ръката на Христос. И тази вечер е твоето място. Твоят момент. Тук сега. Само кръвта на Христос може да те изкупи. Може да те освободи от робството на греха. Може някой да има нужда от промяна вътре в себе си и да се е борил достатъчно дълго с неща, които са го спъвали в живота му. С неща, които са го сваляли долу на земята. Сега е момента, в който ти можеш да имаш освобождение, можеш да имаш промяна, можеш да заявиш, че си ново създание в Христос. Ако имаш нужда от изцеление, сега е твоят момент. Кръвта на Христос е тази, която е достатъчна и кръвта на Христос е тази, която снабдява живот вътре в нас. Какво послание е само? Не знам за теб, но то е нещо, което гори в моето сърце. Искрено се надявам да е докоснало и теб. Не забравяй да харесаш видеото и също така да коментираш. Коментирай онова, което се е случило с теб по време на това послание. Ще се радвам да се абонираш за NC Channel и до нови срещи!